0-0 не тича. Този път поне ЦСКА взема точка от един от най-негостоприемните за червения отбор стадиони. Заслужено ли е това нулево равенство според теб? И мен лично ме е яд. Съжалявам аз, че изпуснахме победата, но пък от гледна точка те пък изпуснаха ДУСПА. Трябва да сме реалисти и двата отбора търсиха да се изложим едва ли не, но като цяло нашия отбор така и задържаше топката, създавахме доста интересни атаки, но просто завършващи годни липсваше. По време отново ЦСКА тръгна штурм напред, след психологическия импулс, който получихте след пропусната ДУСПА, какво не достигна в тези заключителни мигове? Именно, просто завършващия удар. Това не липсва, е просто човека, който да насочи и да оползотвори нашия труд. Но оптимисти сме, че играем добре, върнахме публиката, което е похвално. Едно голямо благодаря за нашите армейци, които не подкрепяха от трибуните. За съжаление бяха провокирани преди началото на матча. Не е нормално, когато публиката на ЦСКА вече заела местата си, да бъде замервана от улицата с камъни и да бъде провокирана. Това нещо е жалко. Мога да стигнат силите на отбора в първенството. Така с подема, който имахте, мислите ли за нещо повече или се съсредоточавате върху второ-трето място за Европа? Че ни реално от първия ден, от когато започна първенството, играем мач за мач. Целта ни беше да върнем тази наша публика, която тази година е невероятна. Тя е в основата на нашите успехи и те армейци, които с тези червени сърца всеки един матч вдигат и след тежкото начало, заради тях те осмислят нашия труд. Така че до последния кръг ще се борим за всеки един матч за победа, пък накрая ще теглим чертата. Като едни по-дефанзивни състезатели, как комуникирате с нападателите пред вас? Пред тях няма много възможности за гол. Дори когато имат удари към вратата, като днес на тича, по-трудно влиза понякога топката. Какво си говорите в съблекалнята? Просто се подкрепяме, нали? Следващия път трябва да я вкараме, нали? Не е нужно да се караме и да правим някакви... Просто всеки гледа да помогне с добра дума, с окуражаване и да другия път, нали, да можем да вкараме гол. Това е... Ми е, че е по-трудно бележи ЦСКА без изявен голмайстор на практика. Ми, това и нашия треньор го казва, нали, но с оглед на ситуация на футболисти, които имаме, пак се справяме добре. Темата за акцията, коментирате ли я? Говорите ли си, че може и вие да купите книжа? Коментира се в отбора, много футболисти ще си купят акции, ще дадат своя принос, както нашите фенове го правят, така че всички, когато сме в тези тежки времена заедно, така е най-добре. И ще се измъкнем. Били сме винаги в по-трудно положение, но винаги намираме начин да се изправим на крака. Това е целта на живота.